Thank you.
халям, пилям, килогам. Некто за пуяна на Тарява. Видава наши обучен Саида, Александр. А мы не могли вас пойти. О, голямата сестра! Александр Стамбулиски. Ако тя трябва поема, мен не слагам джума. Аз ти дам пари. Саид Паша подарява на младото семейство. Пристигна една пара от Белгия, от сестрата Живка и Дерня Маслинени. Подаряват 100 лева. И нещо от Шабана. Някаква свитка музика от Шабан Шаволич. Айде, Александър Стамбулиски! Си, си, си! Идеш, идеш, да. Това момче. Ида! Ида! Саида!
Аида вече няма. Подарявам! 100, 200, 300! Здрав цялото семейство! Подарявам тези пари от все сърце на моята сестра и на сестра. Един хубав поздрав за моя брат Овчет Бекирчо. Бордел за Франция. Нека Господа ти дава две мъжки рожби! Да кажи ми, ами! Нека да има като дъщеряти детенци, да гледат едно вдуче, нека може да благослови и да има хубава страха! Нека те кате! Имаме цигарки, не бургарски! Айде, изкърни, чеки! Пощари, ти си даре! Thank you.
Bulka. Ajde, bake! Bulke! Bulka, da! Od 250... 250 lapu da je vas, zete od koji bi tu? Od koji vas 500 ti? Olio i Fatima. Opšo podarjan Patanaka, Olio i Fatima, 500 ti leva bolgarska para. Čekaj, koja je puta, tu se imaš neko? Prav i na men 5 leta mi dolaš. Ne, a si jaš prosim. Ajde, da sa živi zdravi, mojte spatove, neka Bog da ti blagoslovi, da Bog je da gleda tvojta kumava, Emilija je moja kumava, neka mojte spatove, da mojte... Bravo, bravo! Neka sa živi zdravi, neka Bog da blagoslovi i mene, da Bog je da... Ajde, še gledi, 16 tona! 16 tona se cijava! Аллилуйя.
Deșteaptă mirica ca tebe, Iisuse, Hristos Nazaret. Deșteaptă mirica ca tebe, o, Sfântă Iisuse. Deșteaptă mirica ca tebe, Iisuse, Hristos Nazaret. Deșteaptă mirica ca tebe, si vadai, si vadai, tvoje srce ma Isuse. Si vadai, si vadai, i ljubov bez
bulgare, te traga desu. 20, 140, 160, 180, 200, 220, 260, 300, Рамбо! Чакай! Чакаме ли? А, чакаме! Умей! Има и подаръци. Едното от името на моята дъщеря. Ето това ни лавичкото. И това е моето име, защото на времето аз ти кръщавах тези близнаци. Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови да остарея, да побелея, заедно с мен. Айде, пасторе. Една молитва напред за всички гости. Ставам с една молитва? Да. Може. Защо не? Ще се моля за вас, Бог да благослови и Бог да употреби за напред, да няма такива караници. Велики Божи, благослови състава, които много добре свири и прекрасно. Благослови водачи, който ги води. Благослови певците. Молите се, Господи, от името на Исус, нека Твоя дух и Твоето присъствие да бъде на тях, когато отива да свирят, да свирят от Твоето име, Господи, да прощават името Ти, защото Ти си цар и Господар и няма друго име дадено под небето, защото можем да имаме благословение. Благославяй ги и ги захили в името Исус Христос и казвам амин на това. Даваш един на пастор микрофон, трудно го си тази вечер. Няма ги гостите, ти се отвърха гостите, колко много ядени пиене има, а те се плашат. Но няма значение, искам да благословя тези млади, които искат да живеят взаимно и да върват напред. Аз знам, че Бог има план за всеки даден човек, така че Бог да ги благослови се напред, да живеят в едно, Бог да ги благослови в изобилие и Божия ръка да бъде на тях. Искам да кажа нещо друго, но ще моля и за тях. Аз ти благодаря за тях и благослови тези млади, укрепи ги със силата на Твоя дух. Моля те Боже, нека да ги захилиш и тяхното техни живот да бъде благословен. Благослови си Авраама и Сара, благослови тях в изобилие с злато и сребро. Моля те в името Исус Христос. Амин. Искам да кажа нещо на моя племенник Бекичо, който във Франция момента е и не е дошил, не е обашил да дойде на това тържество. Това, което той го направи, защото има работа и не може да остави своята работа. Но това, което направи, не е одобре. Аз не го одобрявам. Живи и здрави да бъде. Сега има и денара. Сестра, която да подарява. Патовете Виолета и патовете от Белгия. Това от патарката на мумомете, на мумомето. Прочем от тиве потилете, ту и тъкна. И е панела си, е комисарче, и бухтите. Или по бухи, е, браво! Да, те живи здрави, те живи отбите. Това са младолетите. Браво! Не една. Еми, мога да кажа, на Горя и на Виолета Бог да ги благослови и нека там, къде са в Белгия, да търсят Господа, защото Господ наближава и Негото идва много скоро. Искам да се става още една християнска песен, ще може? Айде, ало, певеца! Абе, другия певечка, да не го виждам аз! Да не отидем на жеста! Да поздравим паста, нас обичата, а песен си не дай. И да се приготви моята половинка! Дъщата ми вика към тебе, Исус е от Назарет. Дъщата ми вика към тебе,
Thank you.
Ама, ако ги дай на мен, аз легам джуба. Подарява сестрата Донка и тетя Пици. 100 евро. Да са живи и здрави. Твоята сватба ще направи по-хуба. А сега къв чучък искате? Yeah.
Добре, подаря кумето. Сто. 200. 300. Яшаме куме. Куме, кой искаш? Лева. Един хубав поздрав. Или камдраво. А, ама ти виска камдраво. Или камдраво. Thank you.
жив и здрав. Само себе за народ, Господа му дава хубав зет. За Босна на Бордо. Няма проблеми. Само за жена му. Ало, ти папе се искаш? Да са живи и здрави майка ми, баща ми, от все сърце подарявам 1000 лева. Искам един хубав поздрав за моите племенници и за моята хубава страха, умна, че се чака за брат ми. Нека Бог да я благослови и да я Бог да изпълни мъжа. Браво! Амин, амин, амин! Да ви са живи и здрави! Моя хубава зет! Я помню, что я платил. Я помню, что я платил. Я помню, что я платил. Я помню, что я платил.